слово за живот вечен за всеки, който вярва и се кръсти в Неговото име. Това е нашата вяра. Така като християни изповядваме, но болката си остава, защото нашите приятели, брати и сестри, няма да можем да ги видим редом до нас, но ще ги имаме в сърцата си, в молитва. И тази обща панахида, която вие сторихте и вие поискахте, е пример за всички, които и за всички нас, които се движим по пътищата, да бъдем толерантни един към друг. И когато видим моторист, да не го притискаме, да не го натискаме, защото е по-малък от автомобилът ни, на него като човек, равностоен на пътя, човек, който има широка душа и иска да бъде редом с нас по пътищата. Дай Бог никога да не извършвам поменни молитви, а вие да бъдете живи и здрави, а тези, за които се помолихме, нека Бог да ги упокои и да ги настани наистина в място светло, място покойно. Почитаме паметта на загиналите мотористи по пътищата на България. Те никак не са малко, само в Пловдив, през ден буквално. Не са малко, надяваме се да престанат тези безумия по пътищата и да въведат по-строги закони, да спазват не само от мотористи, но от всички участници в движението. Thank you.